Много неща не успях да кажа. Времето по правилник беше само 5 минути. Предупредих председателстващия да не ме прекъсва, но въпреки това той през цялото време ме прекъсваше, прави забележки, опитваше се да иронизира. Но по същество не можах да продължа списъка с кадровите провали, с партизанщината на Каракачанов и на Симеонов. Този списък е толкова голям, че ти трябват часове. Опитах се само да нахвърля няколко от тези провали, заради които ние от Атака също се червихме, също да се обяснявахме на нашите избиратели и също претърпяхме тежки упреци от нашите симпатизанти. Това беше една от трите групи от причини, поради които гласувах против кандидатурата на ВМРО, НФСБ. Въпросът е тук, след всички тези провали, как да вярваме на Симеонов и на Каракачанов с поредната тяхна партизанска кандидатура? Как да сме сигурни, че и този човек няма да се издъни заедно с кадри, златни кадри на всички нива и на Симеонов и на Каракачанов в изпълнителната власт? Заместник-министри, министри. Самия Каракачанов, според една анкета, която се дава в този момент, е най-недолюбвания, най-неодобрявания министър в този кабинет. Втората група от причини, които щях да изтъкна и не можах да изложа, да изкажа, да изразя, е, че по процедура никой не ни попита за тези кандидатури. По принцип, кандидатури за подобни комисии се обсъждат на председателски съвет и кандидатите обикалят парламентарните групи, в които се представят. Нас, като народни представители от Атака, 6 души, никой не ни попита, подкрепяме да изложи концепция всеки от тези от кандидати. Как да вярваме на всеки един от тези кандидати и да гласуваме, да натиснем копчето за и да гласуваме в негова полза. И тук бих продължил да излагам тезата, че Атака не е в управлението, тъй като и за подобни въпроси никой не да търси, да не говорим за нови кандидати за министри, за заместник министри и на други най-високи длъжности и позиции в държавата. А третата група от причини е за самия кандидат, за неговата личност, за неговите трудови изяви. Този кандидат през годините 2011 и следващи, по времето на най-голямото съсипване на Кремиковци, е бил един вид екзекутор, можем спокойно да го наречем, на личния състав на завода. Това са 14 000 души, които бяха изхвърлени на вълни на улицата. И той се занимавал точно с трудово-правните въпроси. Той участвал, голяма характеристика му прави Симеонов в представянето, в писмен вид, участвал процесуално в делата на тези работници. А тези дела са били за незаконни уволнения, за уволнение в противоречие с кодекса на труда и в целия той е сложен спектър от трудовите дела. Той е взимал страната на тогавашните работодатели, знаем кои са те. Това са ограбителите на България и хората, които се сипаха най-голямото предприятие в България. И Симеонов явно много го влече към стомани, желязо, винкели изобщо. Това му е стара страст. И явно, че този кандидат по някакъв начин така емоционално му допада в връзка с тези негови стари тежнения и мерации.